яйца по панагюрски със салата или националното туристическо лого на България. Това смело дизайнерско решение скандализира обществото не само заради новия образ, с който страната ни ще се представя по света, но и заради сумата, платена от държавата за новия бранд – 1 милион и 400 хиляди лева. И резултатът е този. Логото трябва да бъде една съвършена естетика. Малко е примитивно. Не го казвам от лошотия. България не заслужава толкова примитивно отношение и разбира се малко сладолет на кичо. За сега една шарене като бомбонче от панир. Сладичко, шареничко, хубавичко. А България е сериозна страна, не е толкова сладолет. Има нещо по-сериозно. Проверихме как другите държави, в които туризмът е водещ отрасъл, се рекламират по света. Какви са достоинствата на българското лого в сравнение с останалите световно известни туристически дестинации, преценете сами. Логото на Франция, което изобразява националната героиня Мариан като символ на Френската революция, е избрано чрез конкурс по интернет, в който са гласували 87 000 французи. Логото на Испания е изработено от един от най-известните испански художници. Повечето държави са приели да използват графичен знак с изчистен символ, например Турция, Египет, Перу, Бахамите, Бразилия, Гърция, Съединените щати, Великобритания. Новото българско лого, според създателите му, е по-харесвано от световно известните символи на Турция и Франция. А цената за изработката на бранда, 1 милион и 400 хиляди лева, била по-ниска с милион от предвидените за проекта. Мога да ви кажа какви са цените, най-високите, които са давани. Ето скоро имаше от Министерството на регионалното развитие по оперативна програма за нова такава. Логото беше оценено на 10 000 лева. Това е най-високото, което съм чувал в България. Изработката на новата бранд стратегия на България е спечелена чрез конкурс на Министерството на икономиката от Обединение за бранд България, в което влизат две фирми – Publicis и Прагматика, на един и същи собственик Николай Неделчев. Финансирането е по оперативна програма Регионално развитие на Европейския съюз. Много от ключовите, най-знаковите неща в света, които са били нови, са били отхвърлени то по много брутален начин. И мога само да спомена Айфеловата кула. Не знам дали знаете, когато се е строяла тази кула, е имало подписка на някои от най-видните интелектуалци по това време, Гидьо Мопасан, Александър Дюмасин, Франсуа Коле, които и пишат, че трябва да спре този строеж веднага. Нали? Правете аналогия с това, което се случва сега, защото това е грозно, това ще бъде рана на снагата на Париж. Вие сравнявате Айфеловата кула с логото. Аз казвам за нещо ново, защото тук имате нещо ново, имате нещо, което се отхвърля от хората, защото то е ново, то е различно. Новото лого с новия слоган "Откри и сподели" беше отхвърлено масово в социалните мрежи, както и от Съюза на българските художници и дизайнерите в България. Откри и сподели. Той е по-кратък и по-ясен, обърнете внимание от логото. Защото той всъщност може би е като задача. Откри и сподели какво виждаш в това лого. 8 неща, има минимум, цветовете са 8, възможно най-много. Въобще, така. Да, откри и сподели какво виждаш в това и може би по този начин зададено това. Те хора чужбина се казали, виждам, че дълче, виждам. Да, ми харесва. Колко много работа има в това. Не е това целта. Имате ли отчет за какво са схарчени тези 1 милион и 400 хиляди лева? Създаването на визуалните символи не е просто
голямата част от работата, която е свършена. Има много анализи, проучвания, дискусии и всичко останало, но финалният отчет съдържа всичко това, което казах, плюс бранд наръчника. Наистина звучи много абстрактно. Може ли по-конкретно да ни обясните? 1 400 000 звучи адски много. Резултата е видим. Едно лого, което не се харесва от българското общество и от професионалната гилдия. Художниците или от дизайнерите. Колко е струвало това лого? Колко са стрували останалите неща? Едно лого според гилдията на художниците на дизайнерите е около 10 000 лева. Къде идват останалите пари? За какво са дадени? Значи тук не говорим просто за лого и аз лично мисля, че така много едностранчиво се поднася тази информация. Това е обществена поръчка, която има много елементи. Пример, логото колко струваше? Самото лого, което доби скандал. Така не може да се каже, защото вижте, сега пак не искам да бегам, ще обясня, защото така не може да се каже логото колко струва. Това лого е било тествано, значи тук имате към него прикрепени други елементи, които са с тествани в 12 пазара, между 3800 и колко човека. Тоест това не е, ако въпросът правилно така да го дешифрирам, това не е един акт, който сядам тази сутрин и нарисувам едно лого и знам и срещу това лого получавам, да речем, сумата Хикс. Как са правени изследванията по интернет, на място? Направени са по всичките тези начини. Мисля, че повече от 8000 потребители са включени. А защо, въпреки че са похарчени толкова много пари, правени са толкова много изследвания, защо в крайна сметка резултатът е лош? Тоест хората, България, туристическия бранш и експертите не харесват резултата. Аз не мога да определя кой точно не харесва, защото значи, тук става въпрос един бранд дали работи, а той всъщност не е пуснат още. Според отчета на изпълнителя, похарчените 1 400 000 лева са отишли не само за изработката на лого, но и за неговото тестване, дали се харесва на чужденците, както и за направата на наръчник, как да се използва върху плажни чадъри, хавлии и други стоки, ползвани от туристите. Форматът е с въпросници, които някои от тях са правени през интернет, тествани, особено когато става дума за тестването на визуални концепции. Някъде в някои от пазарите са имало изследователно место. Според гилдията на художниците, в бранда няма нищо оригинално, което да отличава България като символ. Шрифт е още една тема болна, ужасен шрифт. На никакви... Тук ние се намираме в Художествената академия в ателието по шрифт, където велики наши майстори на шрифта са работили. Ние имаме собствена традиция в шрифт, различна от тази, която е руската. Ние сме първата страна в Европейския съюз, която пише с нашите славянските кирилските букви. И ние трябва това през цялото време да го... Ето на един белек отличителен. Този шрифт не е добре сбъркане и така лошите тенденции в руския шрифт. Това е и некомпетентност, и глупост, и е смайващо хора, които въобще претендират да имат каквото и да било познание по туризма, знаейки действително какво е чувството на англичаните по отношение на така наречения български чадър. Аз смятам, че това е изключително непрофесионално, против всякаква логика, против интересите на българския туризъм. На вас харесва ли ви логото? Въпросът не е дали харесва, пак ви казах. Въпросът е дали ще работи. Добре, една от дестинациите е Великобритания. В логото има символ чадър. Български чадър във Великобритания се асоциира с убийството на Георги Марков. Това дали ще работи в Великобритания? Чадърът не е асоциация на малък чадър или нещо. То е ясно, че това е плажен чадър. А това оригинално ли е според вас? Да покажем морето, ние показваме чадър. Не е ли прекалено клиширано морето да се асоциира с чадър и с плаж? Няма ли по-оригинални идеи? Или планината, планинския туризъм? В принцип винаги може да има по-оригинални идеи. Въпросът е, когато създавате символи, към кого сте ги насочили и преди това какво ви е показало изследването. Изследването наистина показва асоциация с България, че е морска дестинация. България не е известна като страна на розите.
Розата е на 8-о място от символите, които са изведени сред чужденците. Само българите смятат, че розата е символ, който е добър да бъде асоциирана с страната. В Великобритания мислите ли, че това лого ще работи, предвид факта, че българският чадър там се асоциира с убийството на Георги Марков с чадър? Това първо не е чадър. Това е плажен чадър. И то е очевидно. Това не е чадър, който е за дъжд. Нека да бъдем наясно. Председател на комисията в Министерството на икономиката, изработила условията на конкурса, е бившият медиен съветник на министъра на икономиката Трайчо Трайков Александра Ланг. Тя отрича да е в конфликт на интереси, защото е работила на граждански договор по проекта като външен консултант, а хонорарът от 700 лева е получила от министерството, а не от изпълнителя. А защо е толкова шарна, например? Ами защото ние точно това сме искали да кажем. Точно това сме искали, че България е шарена. Според изкуствоведите и художниците това не е просто шарения, е кич. Разбирам и уважавам тяхното мнение, но пак казвам, това е реклама. България има друг проблем. България първо, че не аз знае, т.е. ние трябва да кажем, вау, ето точно, елате на панаир, нали? Това е. Мислите ли, че морето е оригинално представено в това лого с чадър и пясък? Очевидно това е море. Оригинална ли е тази идея според вас или планинският туризъм пак е планина? Има ли оригинални елементи в лого? Ние трябва да сложим елементи, които бързо се разпознават. И не можем да бъдем оригинални. Салати, яйца, така, или пък бубончета, панир. Това също беше казано наистина с пренебрежение, но това е, пак казвам, когато говорим за туризъм, за почивки, това наистина е хубаво. Защо? Кога хората искат да ходят на панир? Аз като ви кажа панир, какво си представяте? Той място, ще се забавляват, където наистина ще има сладолет, ще има хубави неща. Това е където може да се забавлявате. Идеята на новото лого България да бъде представена като панаир и място за забавление обаче не се харесва на експертите по туризъм. България се рекламира чрез розата повече от 120 години. Ние сме започнали да се рекламираме през 1893 година, точно преди 120 години в Чикаго, на българския павилион. Ние сме се появили с роза, с розовите мускалчета, с розовото масло и от тогава тръгва България страната на розите. И някакси да се направи един анализ, в който да не се види именно това, че става въпрос за ребрандиране на нещо, което е наложено на пазара, на нещо, за което са похарчени над 1 милиард лева, тъй като ние във всички тези години трябва да знаете, че всяка година и България изразходва средства за национална реклама, но ние се публикуваме в брошурите на много туроператори. Аз лично очаквах като експерт в туризма, че стъпвайки на ребрандирането на розата, ние ще направим целият бранд изграден върху това България страната на розите. Очаквах да се даде една насока в смисъл, че националното летище София, да бъде преименувано от летище Враждебна на летище Роза, т.е. то да стане София Роуз Airport. Очаквах, имаме Варна Роуз Airport, Бургас Роуз Airport, Пловдив Роуз Airport. Очаквах в тази брандова стратегия да видя, че ароматите в България се променят, т.е. дори почистването на летища, на гарите, на автогарите да става с препарати на база на розовата вода и България да ухае на роза поне в точките, в които ние се срещаме като българи и в които посрещаме и много гости на страната. Очаквах ние да имаме пътя на розата, просто така да бъде наименована подбалканската линия. Изследването на изпълнителите обаче е установило, че България няма национален символ, с който да е позната по света. Затова избрали да обединят асоциациите, които предизвиква името България. Море и плаж, с изискването на Министерството в бранда да присъства и ски туризъм. Този подход, според художниците и графиците, е неправилен. Представете си, примерно, една телевизия като вашата, която има предавания културни, публицистични, разследващи, новини, шоу, и директора каже, искам да направите едно лого, обаче да се види в него, че ние имаме толкова много всякакви предания. Нали? Ще стане същото нещо, което се е получило за жалост с това лого. И не може да се разбереме с тези хора, че нали, то е кратка форма. Това е знак, който като го видиш сега на улицата, като профучи една кола на TV7, ти веднага виждаш, че на TV7. Това лого не можеш да го разпознаеш. Не говоря за естетиката на рисунката, нали, и за тези неща. С обърнатата копирана, между другото, роза на БСП.
според една от фирмите, загубили конкурса, той е бил опорочен. Имаше ли нарушения в процедурата? Нашата жалба беше основана на това, че счетахме, че са допуснати нарушения на материалния закон и приетите правила за провеждане на процедурата в документацията за участие, като оценяването на предоставляния от мен участник не е извършено съгласно приетата методика за оценка. Нали, по-конкретно, един от другите участници е оценен с по-високи точки на техническата си оферта. Мотивите за оценката са описани, същите мотиви са дадени и за нас, ние сме получили 9 точки по-малко. Нали, при едни същи мотиви, което не мисля, че е нормално. Проверка на TV7 в Агенцията за обществени поръчки показа, че фирмата Publicis, която участва в изработката на логото, през различни други обединения е спечелила още 2 конкурса с европейско финансиране за реклама на България по света за 3 милиона и 600 хиляди лева и за изработката на рекламен 6-минутен филм "Наследството на траките", които се реализират в момента. Стойността на обществената поръчка на Министерството на икономиката за направата на този филм и на още 4 рекламни филма за България е над половин милион лева. Една от загубилите фирми оспорва конкурса с мотива, че сценарият на победителят е сгрешен фактологически. Филма, който трябва да рекламира България чрез тракийското наследство, се съдържаха 6 фактологически грешки. Най-голямата грешка е тази, че, например, кукерските празници се представяха като християнски обичаи. В сценария на обединение туристически филми, в което влиза и фирмата Publicis, спечелила и конкурса за логото, открихме още една фактологична грешка, че най-старото злато в света е открито в село Летница. Такова наистина е открито в България, но в село Хотница. Попитахме траколозите за тази грешка. Разлика, формално погледнато, чисто хронологически, има от около 4000 години. Чисто визуално предметите са коренно различни и третата съществена разлика е, че летнишкото съкровище е от сребро с позлата, а не златно. Принадлежат на коренно различни исторически епохи. Вие знаете ли кукерството какъв обичай? Кукерите ли? Да, това е древен обичай, още от древно време, почти от епохата на траките. Това е езически обичай. Всички добре знаем. В сценарият, с който това обединение кандидатствало, пише, че кукерството е християнизиран обичай. Как фирма, която кандидатства с такъв сценарий, впрочем това не е единствената грешка, печели максимален брой точки, 100 точки? Аз не мога не си спомням точно. Ще го погледнем в сценария. Аз го имам между другото. Вие избирате филм с сценарий, който е сгрешен. Ако не беше спорна процедурата, филма ще се излезе с тези грешки. Е сгрешен. Например, къде е най-старото, къде е открито най-старото злато в света, знаете ли? Село Хотница е открито, въпреки че тук е записано село Летница. Тук става въпрос за туристически продукт, който е част от културния продукт. Това е представяне на културното наследство на траките по един атрактивен, привлекателен, интересен начин за нормалният зрител. Тук пише, защото ние ще разпространяваме тези филми широко. Но когато тези филми достигнат до някой експерт, това дали ще има положителен ефект за имиджа на България? Мога да кажа, че нямаме крайен продукт. Според изпълнителя грешката е случайна и вече е поправена. Знаете ли кукерството какъв обичай е? Да. Какъв? Кукерството е... Мисля, че е тракийски обичай. Това не е християнски обичай, в никакъв случай, това е езически обичай. Защо в сценария, с който вашата фирма печели, е записано, че кукерството е християнизиран обичай? Това може да е по много причини. Това може да е дори така грешка или такива неща. Защо фирма, която допуска такива грешки, печели? Логичният въпрос, който си задавам. Фирма, която допуска грешки, това може да бъде, пак казвам, грешка. Това едва ли е случайна грешка, защото ние открихме още една. В сценария пише, че най-старото злато е в село Летница. Там е открито. Действителност не е открито в село Летница, в село Хотница. Още една грешка.
станало, може би, грешка. Трета грешка също открихме. Златото от Варненския некропол се причислява към тракийското наследство. Как печелите такъв конкурс с тези грешки? Вие ми задавате въпрос, аз не съм в комисията. Защо ме питате мене как печели? Вие сте от фирмата, която печели. Тези сценарии минават ли? Това нещо минава. Това е минало през... Това са хората, които са били в комисията. Аз не знам как питате тях, защо питате мене как съм спечелил. Вие може да ми питате как съм го написал и какво станало, как съм спечелил. Не мога да ви говоря този въпрос. Как сте спечели, как съм спечелил? Аз не взимам решението за тези неща, извиняйте. Но вие кандидатствате. Аз кандидатствам, но това как съм спечелил, каква връзка има това с това? Питайте хората, които са били в комисията. Питахме, те отговориха, че вие сте спечели с максимален брой точки 100. Как проект с такива грешки, като например, че кукерството е християнизиран обичай? Вие самия отговорихте, че това не е вярно. Как печели? Неверно, аз казах моята теза. Аз не съм историк първо. Аз казах моята теза на човек, който е гражданин. Не се съгласете, че аз не съм историк и се предполага, че може би не знам. Щом не знаете, кандидатствате с проект, който не ви от компетентността, в случая говорим за сценарий, който касае историята, защо не сте се консултирали преди това с експерти? Ние сме включили експерт, когато сме преценили, че трябва да бъде... Когато процедурата е обжалвана пред съда. Да. В качеството си на член на политическия кабинет на министра на икономиката, Александра Ланг е била председател на комисията, избрала сценария за тракийския филм. Победител в обществената поръчка е същата фирма, спечелила и конкурса за логото, организиран отново от Александра Ланг. Според нея грешки няма. Кукерството е наречено християнизиран обичай. И той е точно такъв. Християнизиран? Да. Ние наистина до днешни имаме кукери. Нали, ето и оня ден имаше в Перник кукери. Нали. Това не е ли езически обичай? Да, но в Библията никъде не фигурират кукерите. Точно така. Това значи, че хората в Перник са езичници. Ние имаме мартеници, имаме кукери. Но това значи, че сме езичници. Само, че има и мюсюлмани, които слагат мартеници, например. Да, така, значи може би да се каже християнизирани. Значи този дълбок контекст някакси съвсем ми обягва. Всички, които сме се хванали да го работиме, така общо взето да го правим наистина за страната. Аз специално като директор маркетинг мога да ви го кажа. За мен беше много важно този продукт да е добър. Виждате резултата. Гордеете ли се от работата си? Аз съм направила всичко, което съм могла. Признаете ли някакви грешки, които сте допуснали? Аз не бих казала, че може от страна на министерството да признаем някакви грешки, защото сме спазвали всичките процедури. А резултат от проекта удовлетворява ли? Дали ме удовлетворява? По принцип, всеки един човек, който е достатъчно интелигентен, би искал да направи още повече. Искам да ви кажа, че не знаех, че ще ми задавате тези въпроси и не знам защо го правите. Ние харчиме между 15 и 25 милиона в последните години за реклама на България. Излезна един проект, по силата на който бяха направени 3 клипа от по 30 секунди за близо 7 милиона и 600 хиляди лева. Тези клипчета бяха антиреклама за България в смисъл. И българското и европейското законодателство казва, че не може да има лъжлива, заблуждаваща реклама. Тези клипчета бяха изградени на база на едни нимфи, които тичат по плажа. Мога да ви кажа, че на база на такова клип, че всеки турист, който е записал България, може да поиска парите си обратно, плюс обезщетение, плюс морално обезщетение, с основание, че той е бил полъган да дойде в България, търсейки нимфи, които той не е видял на плажа. След неуспешния опит да се наложи магията на България, новата бранд стратегия залага на по-познати възприятия. Някои виждат в нея яйца на очи и салата, други портокал, трети слънце или просто кич. По-важното е обаче какво ще види света за нас, а той ще ни види такива, каквито му се представим.